Здравейте, скъпи приятели! Пловдив е епицентърът на 26-ти италиански фестивал на красотата и прическата. Намираме се пред най-голямата дискотека на Балканите Галакси, която събира не само гости от цяла Европа, но и най-добрите фризьори на Кристиано Фромо Груп. Нашата задача е да проверим дали гостите знаят кой е най-актуалният цвят тази година и дали са спазили дрес-кода на вечерта. Къде е Неона в твоята прическа? Защо го няма? Аз съм по-консервативен в това отношение и предпочитам си остана в класическия вариант. Аз нямам неон, но очаквам да светни мая с визия. Аз знам, че е неоново парти и знам, че ще бъде нещо вау. Вау. А къде е вашия неон? Под дрехите? Или косата? Ще дават гривнички. Неона къде е по твоите дрехи? Моя неон ето го. Един. Кичур. Да, един кичур. Право. Измъкна се от ситуацията? Специално за целта сме си сложили неонови кичури, които се надявам да придадат един такъв звезден блясък на този абсолютен дискотечен хит, който ще помете цяла България през лятото. Какви са ви очакванията от партито тази вечер? Много красота, много стил, много класа. А от неоновия цвят, смята ли, че ще привлече вниманието на дамите? Ами неона се връща на мода, така че виждам го и в много световни клипове на световни звезди. Така че смятам, че ще бъде много интересно и красиво. Скъпи приятели, ето е една от най-големите групи на Кристиано Фромо, компанията с най-големия технически екип в страната. Какви са очакванията ви от партито тази вечер? Много емоции. Неонови. Неонови емоции. Какво очаквате от Неона тази година? Ами очакваме да бъде една изключително актуална тенденция за сезона и наистина повече хора да бъдат завладяни от него. Аз се надявам, че повече момчета ще си бойдишат с косите, за да могат да ги различаваме кои са. Очакваме да бъде вдъхновяващ за нас и да ни дава много повече възможности. Иначе неона аз не го намирам за цвят. Неона той може да бъде и резедап, може да бъде и син, но е една добра тенденция, защото всички сте малко така, нали, сиви, руси, бежави. E noi siamo fieri di lavorare in Bulgaria, siamo veramente contenti e felici. Когато видите как действа неона върху косите, ви бихте ли пробвала? Аз съм руса и ще ми седи много още по-интересно. Така че бих пробвала през всички положения. За някой клип може, защо не? Неона ще бъде повсеместен навсякъде. Ще бъде през деня много нежен, много елегантен. Обаче вечерта ще избухне в цялата си сила. Ваня, да питаме, след като покори Гинес, с неона на къде? Може би в Playboy списанието. А не се шегувам за Playboy. Неонова ли ще бъдеш там? Идея е. Само по неон. Да. Само по неон, да. Ще е интересно. Ти си така носител на неона в страната, само че нищо неоново няма по теб. Защо така? Днес не, нека да бъда малко по-настрани, нека излезат моделите, нека излязат колегите. Обаче, понеже те обичам, да знаеш, че вътре има гривни, служи една и излизаш от ситуация. Задължително, благодаря ти. Как се решихте на тази пълна промяна? Аз винаги съм си падала по шареното, по различното. Интересно е, няма го никъде в България, така че винаги държим да сме едни от първите. Нещо по-дръско да направя с косата си. Очакваме да е най-якото парти неоново, весело, забавно. Предполагам, че ще е доста интересно, защото това се случва за първи път. Първо аз очаквам, както винаги от Елена Кристиано, една стилна вечер, защото тя е една от жените с стил, с мисъл, с много добра обща култура. 23 години Кристиано Фромо навършва тази година. Какво пожелавате на компанията? Още 100 години минимум. Да бъдат все така номер едно бранд, да бъдат все толкова добри. Какво се случи на новото парти тази вечер? Нека да надникнем зад завесата.
Скъпи приятели, сигурни сме, че след тази вечер вече всички ще говорят за неона в прическите и светещите коси. До нови срещи! Да те накарам още да ме обичаш.